Време е да си поговорим за политика. Предполагам, много от вас се смятат за леви, за десни, за зелени, за червени, за... Цветовете на дъгата са много, така че нямам намерение да изброявам всички, но факта, който ми прави впечатление, е, че приемеш ли една позиция, то и по дефолт ставаш срещу всички останали, което според мен е доста удобно за статуквото, което се е намърдало в момента в България. Приемеш ли, че всички са срещу тебе, много трудно можеш да водиш диалог с тези хора. Диалогът е това, което реално може да промени нещата, може да подобри живота ни. Защото в политиката няма правилни и грешни решения. Винаги има две страни и дори повече страни по въпроса. Така че да речем, ако утре решат да вдигат тока, за много хора това ще е лошо решение, но пък за други хора това ще е добро решение. Примерите са хиляди и то затова е много неправилно да се говори в политиката за правилно и неправилно. Всичко е въпрос на субективизъм и на гледни точки. Така че предполагам няма нужда да ви ги обяснявам тия неща, но когато една страна е разделена на много малки групички, на много различни убеждения и всеки си мисли, че сам се бори срещу всички, на всяка цена трябва да е той правия или всички трябва да са съгласни с него, което е изключително вредно нещо, защото колкото по-разделена е една нация, колкото по-раздробен е гласът на хората, толкова по-трудно може да се направи, толкова по-трудно може този глас да бъде чут, защото се губи в ехото на многото. Което пък е много удобно за хората, които са по някакъв начин облагодетелствани от властимащите. Примери много. Ето ви ги крупни бизнесмени, които разчитат единствено на държавни поръчки, пеевски. Организираната престъпност, няма какво да я коментирам. Виждаме ги безобразията всеки ден и се чудиме какво се случва с тия хора, защо го позволяват това. Всъщност ние сме тези хора, независимо какви убеждения имаш, дали си либерал, дали си демократ, дали си комунист, дали си фашист, няма никакво значение, защото на първо място ние всички сме хора. След това ние всички сме българи. И на трето място смятам, че говоря от името на всички, като казвам, че всички искаме да живеем по-добре. Затова е много вредно да се поляризираме до такава степен. Хубаво е всичко да се преценява, фактите да се излагат и да може да се взимат обосновани решения. Не просто, аз съм демократ, за мен всички социалисти или либерали са погрешно, от тяхното мнение няма никакво значение. За мен те никога не са прави, което автоматично отхвърля някои интересни идеи, които могат да имат. Отделно, че ги отчуждава и като хора, което пък би ги накарало много трудно да седнат с теб на една маса, за да обсъждат различни въпроси и проблеми. И ето ви накратко един обзор така на българската ситуация в момента. Всички са на нож, никой не иска да си говори с другите и в общи линии кучетата си лаят, керванът си върви. Ако не започнем да обсъждаме помежду си тези проблеми, не започнем да взимаме някакви мерки по въпроса, това почти 100% ще унищожи каквото и да остане от нашата държава. Относно мерките, сигурно много от вас, какво ще направим, нали, нищо не зависи от мене. Всъщност от един човек никога нищо не зависи и е доста трудно, нали, да обозреш какво всъщност се очаква от теб, но да почнем от там. Гражданският дълг, нали, и дългът към теб самия да се изправи срещу нещата, които не ти харесват. Ето, например, хората протестираха срещу Орешарски и срещу
да нямам Пеевски. Обаче, защо сега не го правят срещу всичките глупости, които прави Борисов? Защото се уморява, защото си мисля, че самия всъщност не е така. Това от доста време се каня да направя видео по този въпрос, но сега не ми остава време или си намирам някакви оправдания да не го свърша. Ако е интересно, искате да видите подобно видео, оставете коментар и ако има достатъчен интерес, ще направим едно видео и по този въпрос за протестите и ползата от тях.